Защо си изплашена? Сега ми кажи веднага. Не съм изплашена. Не си, нали? Не. Не съм изплашена. Не съм изплашена. И аз така кам, като не съм ядосан, не съм ядосан. Не съм ядосан, бе. Спокоен съм! Как си казваш, скъпа? Габриела Йорданова от Русе на 12 години. Много си готина. Мерси. Какво ще ни изпееш? It's a man's world. Кой? It's a man's world. Кой е това? Песен. На кого? Във варианта на Кристина Агилера. Ще се справиш ли? Надявам се. Айде да чуем. Over the road, yeah. Man made a train to carry heavy load. Made me like to light to take us out dark, yeah. Man made a walk on the water like old maniac. This is a baby boys, baby girls. Baby, got me close. Make them toys. No one steals. It's a man's world. But don't be that fan. Without a woman or a girl, yeah. He's lost in the written chaos. He's lost in the written chaos. He's lost. He's lost. Like this is a man's world. But when I'm not found, not found without a woman or a girl, yeah. Това не е верно днес. Днеска... Благодаря. На 12 години казваш? Да. На 12. Михо, говорете си с Евгений. Аз имам молба Аз си седа гости на моето си шоу. към тебе, понеже пееш изключително. Молбата ми е малко да си обереш движенията, защото... Какво? Да си обере малко движението. Днеска съм уволнен. Много ти благодаря, че си показал от кутюра. Така хода, какво да направя? Разкошен аутфит. Ти отде да знаеш Юксел Кадриев, като чете новините, как изглежда надолу. Той е гол от кръста надолу. Гол! Ма виж мен как изглеждам отдолу. Трябва ли трябва да съм целия с костюм? Кой е казал? Няма такова правило, разбира се. Няма правило. Я изпее нещо друго. Какво? Българско? Каквото и да изпееш, ще ни щупиш главите, така че какво ти искаш? Прошепнати мечти на Камелия Тодорова. Как се казваш ти? Габриела. Трети път те питам. Да. Аз съм още шокиран, трябва да се оправя.
Я ми дайте едно кафе. Трябваше да си обръсна краката, като си ги показвам така. Бръснеш ли ги по принцип? Разбира се, няма хубав космат. А гърба? Гърба задължително. Мерси. Аз гърба без да го бръсна не излизам. Аз на гърба Това ми е старото кафе. Аз го пия от сутринта. от 3 дена. Ама вече го Аз до сега познава съм по шокиран. миризма. Донеси неко отново. Айде бе, стани да свириш осъдени души. Не това осъдени души, осъдени таксита. Осъдени таксита. Има такива нелегални, ги осъждам. Легални да ги осъдим. Някъде явявала ли си тук? Що пееш така ти, бе? В смисъл, конкурси, нещо, къде? Да, явявала Къде? съм се. На кой конкурс? Последно се явих на Италия Мюзик Фестивал в Италия и спечелих най-голямата награда на конкурса. Това ли? Чакай малко свърши сега. тук преди... На италиански фестивал се явила и си спечелила най-голямата награда. Ми да. И що в България това не е станало ясно? Аз що не го знам? Аз кана такива деца, кана такива хора в моето шоу, защото съм много щастлив, като случи нещо подобно. Защо никой не го е обявил? Нямам представа. Нищо, вече знам. Айде стани да свириш, бе. сега Трябва да ми чакай. представлява. Ти не ме слушаш вече. Ти порасна ти работа с една комисия и не ме слушаш, като ти кажа да станеш да свириш. Май той покъси гащи, срам го е. Какво ги да покъси гащите си, бе? А? Ама, Той е с дълги гащи, не като мен. Стани да свириш, летят вълшебните аз таксита. просто ти се наслаждавам. Ей така, как само си се излегнал и... Да ти донесе ли едно пищи малче да се завиеш? Аз те няма да спа, бе. Ще се завивам. Да не Те ти няма е да хладно, спа. тук има едно. Не, аз ще слушам летят последните таксита. Ей, ти как стана, бе? Ей, браво! Летят последните таксита. И къде отиват? Забравих аз. Летят последните таксита, изтръпнали от нощния хлад. И само вятърът ни пита как средихме с обич този град. Но целувки няма време да отговорим и зато и мълчим. А вятърът от нас ще вземе със своята песен дъх не повтори. И няма да пропуснем любен да му прошепне нашите мечти. Дори там може да изгубим, но аз без тебе и без мен ти. Очудени ще чуем скоро това, което крием този час. Щастливи непознати хора, неповторимо ще повторят нас. А искаш ли да те гушна на диванчето? Много добре. Много добре. Моля те само, не дей да падаш на колене, моля ти се. Не дей, няма нужда. И не си поливай главата с минерална вода никога. Това го правя аз! Това го правя аз, а тя има коса. Габриела, жестоко пееш. Благодаря. Много добре. А тя виж как говори е така. Извини. Глас изважда. Красиви, непознати хора,
И аз с тебе. Много ми харесват краката ти, Слави, обаче. Наистина, Нали? честна дума. Супер, Еротика. супер прави, с добре оформен прасец, Панка, не много космати, не дори си. прасец. Жестоко. Много си готин. Браво, Габи. Супер. Много. Жестоко. Радвам се, че те запознахме. Аз също. Ам си, че знак. Радвам се, че Рибиши. запознахме.